Ние в Овча купел, аз там живея от много време. Да. Имаме голям проблем. Така и за последните 4 години не можахме да направим парк Кукурек. И нищо не се случи там. Как е положението във Вербница? Виж сега, ние си имаме този прекрасен северен парк, само че ето виж, че спъваш се тук в тревите отстрани. И дясно само да ти покажа тая красива пейка. Някога е била красива, удобна. Сега човек, ако реши да седне и да почине сред природата, няма къде да го направи. Както и в Овча купел, така и тук в район Връбница го имаме този проблем, защото парка все още не е довършен. Ти виждаш какво е тук. Една чудесна горска среда сред природата, но смятам, че има как да се подобри. Вени, аз по тия плочки, когато бях дете, аз по тях тичах. Те не са помърдали, все си същите. Може би някой от тях съм изчупил на времето аз. Но нищо не се е променило. Хубаво е, но не е довършено. А хората от район Върбница имат нужда това нещо да се промени. Няма адекватни ремонтни дейности, няма изграждане на инфраструктура, хората няма къде да паркират, децата няма къде да играят, защото Северният парк е прекрасен, само че хората от Обеля или хората от Толева махала много трудно могат да пуснат децата си сами да дойдат до парка, за да ритат футбол. Или хората с кучета да си разходят кучето от модерно предградие, защото тук в Северния парк има една прекрасна изградена площадка за разходка на кучета. Ама София трябва да бъде за всички. Затова може би не е лошо да се помисли да се изградят такива площадки за разхождане и дресировки. Абсолютно съм съгласна и те подкрепям и трябва да е така, за да може хората да се чувстват добре в мястото, което живеят. Време е за промяна. Време е за промяна и тя трябва да стане точно след 2 седмици на 29 октомври. Знаеш ли, ще гласувам с 86 във всички бюлетини, защото София е за всички.